Отново здравейте, скъпи зрители! Продължаваме с темата за Сирия, Ердоган и Путин. Ще направим един бърз преход от Ердоган в Нью Йорк и отиваме към периода след 22 септември до края на месеца една седмица. По съобщения на Западни информационни агенции, главно на Reuters, която агенция се позовава на споделеното от двама високопоставени турски дипломатически източници, почти привършва подготовката за организиране на посещение на Ердоган в Сочи за среща с Путин в края на месец септември, след завръщането му от Нью-Йорк. Сега правя една оговорка, че в момента при Путин нещата са малко забъркани. Първо, там неговото обкръжение, знаете, изолации, карантини, сътрудници. Второ, буквално с нощи Русия излезе от парламентарните избори, изборите за губернатори и така нататък. Дали ще намери време и кога Путин да приеме Ердоган, още никой не може да каже, но предполагам 27-28 септември, що пък да не стане. Според получените първоначални данни, причина за тази малко така извънредна прибързана среща е ескалацията отново на напрежението в Сирия и главно в ония болезнен район, гнойната рана в северо-западна Сирия, района на Идлип в провинция Алепо, до границата с Хатай и до границата с турския град Килис. Искам да припомня, драги зрители, че през месец март миналата година между Русия и Турция беше сключено поредното споразумение за деескалация, демилитаризация, за разграничаване на така наречената умерена политическа опозиция от въоръжените терористични банди, а те са едно и също. Щото, може ли така наречената парано свободна сирийска армия, Преводът, драги зрители, е неверен. Сгюр, Сурие, Ордусу означава армия на свободна Сирия. Как може да има свободна сирийска армия? Има свободна Сирия и нейната армия. Която се приименува преди година и нещо по нареждане на Анкара, в сирийска национална армия. Тоест, Дамаск, Башар Асад, тяхната армия не е сирийска национална, а на тия противници на режима, подхранвани, обличани и въоръжавани от турските специални служби, разузнателното управление на генштаба и от управлението за специални операции към военното разузнаване, Йозел Харп тия бандитюги, разположени в Тюркмен Да, планината деца тюркмените, тия, дето застреляха във въздуха с парашута подполковник Пешков на Су-24, когато беше свален 2015 -та година, 24 ноември, Та. Засилващото напрежение, засилващото се напрежение в района Джерабус Елбаб, това беше първата територия, окупирана от турския аскер, след операцията Щитът на Ефрат, 24 август 2016 година. Тази операция продължи точно 7 месеца и 5 дни. Прехвалената турска армия заедно с главорезите на така наречената тогава свободна сирийска армия, джихадисти, командвани, въоръжавани, хранени и платени с заплати от турските власти, седем месеца не можаха да очистят 1500 квадратна километра територия, разположена източно, извинявайте, западно от река Ефрат. след като никой не реагира на тази агресия, насочена уж за борба с тероризма на ислямска държава и на <coughs> сирийския филиал на Тюрската работеска партия, партията на демократичното единство и нейните въоръжени сили за самоотбрана, Турция получи смелост, кураж че е не ненаказуема и предприе втората военна операция на 20 януари, помня го като ден днешен, 2018 година, която приключи на 15 март 2018, същата година. Африн до границата с Хатай, Маслиново клонче, помните ли? мироопазващата операция. Хвърляха маслинови конки върху кюрдите. Те не бяха снаряди, бомби и ракети, просто маслинови конки да се радват кюрдите на турската щедрост. Африн! Един прекрасен град. Сега е по турска окупация военна и там се изгражда местна администрация по всички правила на завоевателя-окупатор. Както в Северен Кипър, така и в Северна Сирия. И когато отново света замълча, задоволявайки се с ние сме притеснени, предлагаме, необходимо е, тия казаха, абе, защо си не гледате работата? Кой ще ви слуша вашите предупреждения, резолюции, прес-конференции? и предприеха третата голяма военна окупационна операция, този път в централната част на Северна Сирия, вече на изток от река Ефрат. И разшириха окупираната територия с един кордон, пояс покрай границата, с дължина 170 км и дълбочина от 15 до 30 км. С съдействието, за съжаление го казвам, на Москва, на Кремъл, на Сергей Лавров и на западните демократични съюзници на Турция по линия на НАТО. Там се извършва невероятна колонизация и турцизация, заселване на така наречените бежанци от лагерите в Турция и затова от 238 хиляди настанени в лагери, а не 4 милиона сирийски бежанци в лагери, както твърди един наш виден експерт, професор по национална сигурност. Преди 3-4 дни го каза. Да не говорим за това, че говорят там афганистанските планини, колко били тесни патеките и затова не можело да има масиран поток от мигранти към Иран и Пакистан. Сега са само 50 хиляди. Официална статистика на Сюлейман Сойлу от преди 10 дни. По повод тази кампания антибежанска и антимигрантска в момента Турция има нов етап в своята политика спрямо чуждите мигранти. Невероятни рестрикции, проверки, драконовски мерки, но за това ще говорим друг път. 50 хиляди са само в лагерите в момента. Всичко друго е преселено в северна Сирия. И там им строят жилища, училища, джами, какво ли не всичко. Трайно настаняване в този коридор от Джерабус, Пелабят и Расолян. Говоря ви от запад на изток. Може ли видео номер 4? Тази картинка е ежедневие, драги зрители. Ежедневие. Тук е град Елбаб. Най-южният населен пункт от този район, който беше окупиран от Турция в хода на операцията Щита на Ефрат. Фарат Калкана. Калкана на запад от река Ефрат, до границата с град Килис. Това е ежедневие. При въоръжени престрелки и в района на Африн, и тук в района на Елбаб, и в района на Расулян, ежедневно се водят престрелки. Знаете, там беше постигнато споразумение за координирано патрулиране между командоси турски и военната полиция на руската армия с хеликоптери, с бронирани машини. То не бяха ръкостискания, целувки пред гръдки, размяна на флагчета инструктаж по карта, обсъждане на маршрута, координация. Е, първите дни на март, април, всеки втори видеорепортаж беше за това как задружено руски и турски военни осигуряват мира на освободени от терористите коридор 170 км. Свърши любовния период. Така ми се струва. Защо ли? Ами, може ли режисьора на предаването от Пулта първо да покаже номер 5 покритието, което наля масло в огъня? Благодаря. Само преди 5 дни. За първи път от пет години президент Башар Асад беше на посещение в Кремъл при Путин. Изключителен интересен разговор, продължил повече от два часа, разбира се, не всичко се съобщава, но тук Путин с удоволствие споделя, че търговският стокообмен е нараснал 3,5 пъти, че почти цялото територия на Сирия, Благодарение и на военна помощ, военната помощ на руската армия е очистена от терористите и се намира под контрола на законното правителство в Дамаск. Само че тук не се казва, че една голяма територия около Идлиб, тази гнойна рана, създадена и с участието на Русия, преди 4 години, когато евакуираните и уж сдали оръжието, джихадисти в района на Гута до Дамаск бяха извозени 18 000 души с едни зелени автобуси с климатици, ги закараха, ги настаниха точно там. В септември месец 2017 година, края, пак в Сочи, Ердоган буквално изнуди Путин пред намръщения поглед на министъра на отбраната Шойгу, вечерта в Сочи му се натресе да подпише на коляно декларация, че се прекратяват военните действия срещу така наречената умерена въоръжена опозиция. Там в този район бяха дадени два срока, октомври месец 7 и 15. За това първи аз съм ви говорил, показвал кадри и ви казах, че от тая работа нищо няма да излезе, защото най-малко споразумението да бъдат изтеглени всички тежки въоръжения беше само едно пожелание. Къде ще бъдат изтеглени, къде ще бъдат складирани тия бронирани коли, минохваргачки, Танкове имаха джихадистите. Картечници. Кой ще ги контролира? Къде ще се прави опис? Първо, второ, трето. Това не са картофи. Това са минохвъргачки и артилерия и реактивни системи за залпов огън на терористите, въоръжавани от Турция. Както излезе, оказах се абсолютно прав. Идлип продължава да е в криза. Там се подвизават десетки терористични организации, повтарям, обучавани, хранени, обличани и платени от Турция. Само един пример. Джан Дюндар, защо избяга в Германия и е осъден на животен затвор? Защото разкри аферата. С доставката, тайната доставка на снаряди, минохваргачки и друго джапане, точно за тия джиханисти в Северо-Западна Сирия, района Алепо и Длип. И за да не бъда условен най-новото няма да го видите, няма никой да ви го каже. Но това е изключително важен нов момент. Много важен нов момент. Може ли? Покритие номер 6. Драги зрители, само преди 5 дни в същия окупирано Турция сирийски град Елбадба, на запад от река Ефрат, а на още на запад граничи с района на град Азеза и окупираната по време на маслиновата колонка кюртска територия с столица Африн. Вижте какво сте опотворени представителна среща на цялата така наречена умерена, аз добавям, военна опозиция анти Башарасад. Чиста проба джихадистски, исламистски сборник. Сборище, на което се взема кардинално решение, написано, наложено, препоръчено от съответните органи в Анкара. Дебело подчертавам, това е турска военно-политическа инициатива, реализирана само преди 4-5 дни в окупираната територия на Сирия, град Ел-Баб. За какво става дума, драги зрители? Създава се ново военно командване, събират се пет дивизии от главорези, които в състава на турските въоръжени сили, които се намират на територията на окупираните сирийски територии, се създава национално освободителен фронт на сирийските съпротивителни сили, нещо подобно. Назначание е главнокомандващ и за последно извършваме. номер 7 на бързо покритието. Понеже благодаря. Друг инфарктен момент в отношенията между Москва и Анкара е, е, твърдил го, не може да стане, а е последните разкрития за диверсионната група в Крим с участието на активисти на така наречения Меджлис на кримските татари, Вдъхновението идва от Анкара, взривен е газопровод. Това са стари кадри от 2016 година. Какво правят тие, които избягаха от Крим, татари, намериха послон в Киев и с турска доларова помощ е го, Рафат Чубаров и най-важният фактор – Депутата от Радата и агент, абсолютно доказан на Анкара, Мустафа Джемил Кръмогу, ще го видите на кадрите, среща с сивите вълци, от които получава. Вижте, вижте как се готви турската агентура в Крим между кримските татари. Повече няма какво да ви говоря. Предстоят интересни събития. Това! зад колисите ще остане, ако му стиска на Путин или на Лавров, да поставят въпроса след Кримския форум, Кримската платформа, където участва Чалуш каква подва дейност зад гърба на Кремъл води Ердоган и неговата клика. Благодаря ви за вниманието. Желая ви приятна вечер и лека нощ. Живи и здрави до другия понеделник.